Извинявай, брато. Добър ден, директор Фичева! Добър ден, седнете. Днес аз ще взема вашия час по литература, защото госпожица Иванова повече няма да ви преподава. Запознах се подробно с вашите последни есета и едно от тях ми направи изключително неприятно впечатление. Васил, би ли излязъл на дъската? Би ли написал заглавието на своето есе? С по-едри букви, моля, за да може целият клас да го види. Тишина. Какво е това? Заглавие? Заглавие на какво? На есето ми? Намираш ли нещо нередно в това заглавие? Защо няма госпожица Иванова повече да ни преподава? Кой е Ботев? Не знаеш ли кой е Ботев? Знам, Какво знаеш? че е български поет и революционер. Друго. Бил е патриот. Друго. Вярвал е в свободата на България. Вярвал в свободата на България. Да. Първо, Ботев е национална светиня. Той е посветил и жертвал живота си за свободата на България. Второ, Ботев е велик поет. Добре, знам. Не ме прекъсвай. Ботев е национален герой. Неговото творчество оставя трайни, непреходни следи не само в българската, но и в световната литература. Стиховете, той с който падне в бой за свобода, той не умира, са гравирани за златни букви в Сорбоната. Ботев е жертвал живота си, за да можеш ти днес да се наречеш българин. И ти го наричаш идиот. Защо? В контекста на днешния живот той е идиот. Не те разбирам. Кое? Не разбирате. Добре, кой в днешно време ще си даде живота за България? Аз! Сядай веднага долу. Тишина, моля. Благодаря. Какво всъщност означава това да си българин? Ти не знаеш ли? Знам, че българинът е добър човек, макар това да не е много популярно мнение за него. Той е топъл, състрадателен, той е почтен и умен. Ама е по-лесно да станеш животно, отколкото човек. И какво предлагаш? Така, както го виждам, трябват радикални промени, като се почне от образователната система. Сегашната система трябва да бъде изцяло сменена. С какво? С любов. Да, с любов. Добре, я кажете, госпожо Фичева, какво според вас е успех за българина? О, не знам. Какво според теб е успех? Да се бориш за това, което обичаш, да действаш, да правиш нещо, когато си недоволен, да вярваш... И в какво вярваш ти? Че Ботев е идиот. Че всички ние сме идиоти. В това вярваш ти. Само това знаете вие. Да се хилите и да плюете. Вие сте... Кой сме това ние? Аз като свърша училище, какъв да станах? Идиоти ли? Или да основа някоя партийка, в която да плюя цигани и турци за това, че аз съм без гръбна шумен хотел. Не, ще се напивам в близката градин като припадък, ще чупя пътни знаци, ще плюя държавата за това, че не ми осигурява бъдеще, защото не знам какво е то, нито пък кой съм аз. Ще правя деца, които не искам и ще бия жена си, която не обичам, защото не обичам себе си. Какво още? Ще
ще врътна някоя или друга доверка, ще стана адвокат, PR менеджер, политик, престъпник. Важното е да се дупя. Ще умра без да съм живял и без да съм се запитал защо ме е страх от... Какво ме е страх? Защо вярвам, че от мен нищо не зависи, че нищо не мога да променя? Кой ме е убедил в това и защо аз му вярвам? И най-важното, защо не се сещам за един човек, който да съм срещал и да искам да приличам на него. Васко, аз преподавах на татко ти. Какво общо има да стане в момента? Ти отново ме прекъсваш. Що за възпитание е това? Какво възпитание? Аз... За моето възпитание? Вие изобщо чела ли сте ми есето? Аз не зная какво се е случило между теб и баща ти, но не мога да толерирам това. Не можете да толерирате различното мнение. Аз няма да позволя да наричаш така един велик поет, който е дал живота си за България. Вие сте някакъв скапан папагал, признавам ви го. Нещо друго знаете ли? Съветвам те да си седнеш на мястото веднага. Защо сте уволнили госпожица Иванова? Защото ми е харесал есето, нали? Защото разбира, че има и друго мнение, а не само нейното. Но не, вие сте тук за друго. За да ни обучите да станем като вас папагали. Впечатляващ, атрактивен начин, за да предизвика достатъчно силен обществен резонанс. За да предизвика достатъчно силен обществен резонанс, с оглед на желания политически ефект. Той се опасява, че неравните битки с неприятели и саможертвата сама по себе си е съвсем недостатъчна и дори безполезна. Тя не е самоцел. Подобна саможертва би имала според него смисъл само, ако се извърши по един впечатляващ, атрактивен начин, за да привлече своевременно вниманието на всички към българската освободителна кауза, докато все още не е заглъхнала огнената стихия.